Здравейте! Вие сте с новия епизод от поредицата Инвестор Мит. Аз съм Десислава Попова и съм главен редактор на Инвестор БГ. С мен днес са Мердихан Исмаилов, вице-президент Финтех приложение и решение финансова вертикала в Сирма Груп, и Веселина Стойчева, директор отчетност и методология, финансова вертикала в Сирма Груп. Здравейте! Много се радвам, че сте наши гости. И ние благодарим за поканата. Фокусът на разговора ни днес ще бъде върху регулаторната отчетност за кредитни, финансови и платежни институции. Кои са основните европейски и национални нормативи в тази област, как се събират и подават данни до регулаторните органи и защо това е от решаващо значение за поддържане на финансовата стабилност. Ще обсъдим също как финансовите институции се справят с нарастващата тежест на изискванията на регулаторите и сложността на отчетите, изисквани от тях, и как могат да им помогнат партньори като Сирма. Не на последно място ще разгледаме и как технологиите влияят върху развитието на регулаторната отчетност и как това води до възникването на една изцяло нова индустрия, а именно така наречената РегТех. Да започнем от там. Как се променят във времето изискванията към финансовите институции по отношение на регулаторната отчетност и съответствие и какво ще се промени за българските институции след влизането ни в еврозоната? В отговор на световната финансова криза от 2008-2009 година Съветът на Европа прие една мащабна реформа за постигане на финансова стабилност на институциите, работещи в банковия сектор. В тази връзка първите стъпки, които бяха въведени, бяха препоръчаните от Базелския комитет за надзор на дейност, въвеждане на международни финансови стандарти за финансова отчетност, както и въвеждането на мерките по рамка 3 на Базел 3, известната Базел 3 рамка. Процесът за въвеждането им продължи около 10 години и след изтичането на този 10-годишен период беше отчетено успешно пълно внедряване на рамката Базел 3. В резултат на постигнатата стабилност на банките, Европейската комисия направи един основен преглед през 2023 година и даде редица препоръки за промяна, обновяване и въвеждане на допълнителни регулации, целящи постигането на стабилност и продължаване на статуса на сигурност в банковия сектор. Основните документи, които бяха въведени и са базата за създаването на новия тип регулаторна отчетност, това е приетия от Съвета на Европа регламент 575 и действащите към него помощни регламенти за изпълнение, които дефинират параметрите за прилагане на мерките и изискванията за капиталова адекватност, така също и надзорната рамка за прилагане в отделните бизнес направления на дейността в банковия сектор, като кредитиране, привличане на депозити, платежни операции и отчитане статистически данни, като тези регламенти определят и обхвата на регулируемите институции. Извън банковия сектор, под рамката на регламента, непрекъснато се разширява обхвата на регулируемите институции и като начало инвестиционни посредници, малки финансови институции, платежни институции, които се занимават с подобна дейност, предмет на регулация от основната рамка регламент 575. Аз мога да допълня. Да. Да. Мога да допълня, че всъщност регулаторната тежест върху тези институции става все по-силна и по-силна. Веси спомена няколко от регламентите, но те са толкова и в различни посоки, различни бизнес направления на тези институции
Сигурно ще забравя някой от тях да спомена, но, например... Да маркираме основните. Да, ние всички чуваме ESG в настоящия момент. Всички чуваме DORA, MiCA като съкращения, като абревиатури. Solvency 2 за застрахователите, за капиталата адекватност. Има най-различни свързани с криптоактивите, регулации и директиви. И всичко това във времето натоварва и продължава да натоварва тези финансови институции. И затова се появиха тези допълнителни играчи на пазара. То всъщност се създаде цял пазар, ректех пазара, който да отговори и да подпомага финансовите институции в тази насока. Именно където се появява и СИРМА като партньор на финансовите институции, като техен помощник в предизвикателството, които срещат. Предполагам, че те не са едно и две при прилагането на всички тези регулации. Има ли и какви са разликите между националната и европейската регулаторна рамка? Принципно има разлики, макар че общо приетата рамка за изпълнение е задължителна за изпълнение във всички финансови институции, членки на в страните членки на Европейския съюз. Но в самия регламент има приети условията и наречените дискреции, които позволяват на националните регулатори, в случая за България, национален регулатор или надзорен орган за финансовите институции е Българската народна банка, позволяват на националните регулатори да прилагат облекчен режим за страната, съобразен с състоянието на страната и развитието на бизнеса в конкретната страна, като този облекчен режим се прилага точно за определен период, като националният регулатор приема наредби, с които дефинират точните параметри и точните години, в които ще се прилагат тези параметри. При навлизане на дадена страна в еврозоната, вече регулаторите стават задължителни за всички. Те са доста по-стриктни и подлежащи на доста по-директна отчетност към съвета на европейските централни банки. Освен регулаторната рамка, която е единна за целия Европейски съюз, за да регулират и упражняват контрол върху дейността на финансовите институции, националните регулатори приемат собствени наредби, които касаят параметрите на дейността в дадено бизнес направление, както и какви са изискванията за регулаторна отчетност. Такива наредби за България, например, са наредбите за централен кредитен регистър, наредбите за регистъра на банковите сметки и сейфове, статистиките, лихвена статистика, парична статистика, отраслова статистика. Те са регламентирани с отделни наредби, така също и наредбата за минимални задължителни резерви. Освен тях имаме и други национални регулации, произтичащи от други надзорни органи в страната. Например, имаме регулации, въведени от Национална агенция за приходите, регулации, изискващи отчетност към Фонда за гарантиране на влоговете в България и други от сорта. Това са много регулации. Успяват ли компаниите да се справят с всички тия изисквания, тези предизвикателства пред тях? От доста време натоварването на финансовите институции е много голямо. Регулациите претърпяват почти ежегодни промени и включване на допълнителни и по-високи изисквания и все повече финансови институции се насочват към търсене на продукти на специализирани IT компании. Тези продукти им осигуряват не само
отчетността, докладване на отчетност в рамките, които се изискват регламентите, но вече позволяват и анализ на базата данни, която спомага на финансовите институции да могат да спазват изискванията, не само да ги отчитат, но да си правят планове и да маркират рамката за бъдещата перспектива на развитието на своя бизнес. Именно тук е ролята на СИРМА в тази връзка има и разработката, в тази връзка е и разработката на Сирма Груп. Системата е RepExpress, която има доста широк функционалност и обхват на различни бизнес направления, не само за създаване на регулаторна отчетност, но и за структуриране на бизнеса и на база анализа, който може да се направи във връзка с всички събиране на данни в централизирано съхранение и обработка на данни. Да. Предполагам, че е доста ресурсоемко за компаниите да поддържат собствени екипи, които да се заемат с всички тези процеси. И както споменахме в началото, това създава поле за изцяло нови играчи, така наречената RegTech индустрия. Да поясним малко, че това са технологиите в помощ на бизнеса при разрешаването и справянето с всички регулаторни изисквания. Какви са последните тенденции в тази област и как очаквате да се развива в бъдеще? Аз като начало ще засегна малко предизвикателствата, защото от тези предизвикателства всъщност изникна нуждата от появата на такива допълнителни стартъпи и институции, които са в графата RegTech. Част от тях ги споменахме. Тоест, регулациите стават прекалено много, времето за реакция се съкращава. Преди години се докладваше на 6-месечна годишна периодичност, сега вече голяма част от отчетите са на 3-месечен, на месечен период. Има такива, които са на дневна база, а за една финансова институция, където данните се събират от множество системи, т.е. не е толкова лесно например, за една търговска компания е много лесно, понеже в голямата си част те работят с ERP-та и някакъв допълнителен софтуер, който управлява продажбите. Докато при банките имаме наблюдение, че клиенти имат и над 30-70 системи едновременно работещи и всички тези данни следва да бъдат консолидирани и съответно предоставени след това в отчет, който отговаря на изискванията на регулатора, но и да мине валидациите на регулатора. Едно от нещата, което аз наблюдавам в нашите клиенти, когато работя с нашия екип на RepExpress, е това, че те изцяло разчитат на техния консултинг. Тоест, екипът е толкова добре подготвен от гледна точка на регулацията, която следва да влезе. По какъв начин ще влезе. Документирането на тази регулация след това да бъде добавена към политиките на финансовите институции. След това самото техническо изпълнение. Множество вариации, както казах, технологиите се променят. И всичко това прави ценно появата на тези RegTech компании, защото те добавят стойност на финансовите институции, намаляват им изискванията за ресурсоемкост от гледна точка на екипи, технически лица, които да подпомагат тази дейност. От друга страна, RegTech е много ориентиран към технологиите. Изкуственият интелект, блокчейн, машин лърнинга, множество RegTech компании се появиха на пазара. Всеки си е намерил нишичката от това да участва в процеса по KYC, AML, да участва в процесите по репортинг, както е нашия RepExpress, да участва в процеса по анализ на транзакции, мониторинг на транзакции, процес, който включва fraud detection и така нататък. Наистина, можем да кажем, че дори в България има много добри RegTech компании, които ние се радваме, че са и наши партньори, когато работим с тези финансови институции.
Може ли да очертаем какви са основните стъпки в процеса по регулаторна отчетност? Ние имаме сградена технология и преминаваме през няколко стъпки, които не са само наше ноу-хау. Принципно много от фирмите, които се занимават с регулаторна отчетност, преминават по тези стъпки. Първа и важна стъпка е създаването на централизираното хранилище на данни. То обединява данни чрез специализирани ETL процеси в зависимост от бизнеса и събира данни от основните банкови системи, както и от сателитните предложения, които работят около тях и обслужват различни форми на бизнеса. Следващата стъпка след създаването на централизираното хранилище, това е създаване на таблици за съответствия, които еднозначно дефинират начина на трансформация на данните, т.е. от използването на номенклатурите, с които работи с дадена банка или дадена финансова институция, към номенклатурите, които са задължителни за докладване на регулаторния орган. Тези таблици са параметризируеми и те във всеки един момент могат да бъдат управлявани не само от вендора, от доставчика на софтуера, но и от самите крайни потребители на отчетността. Както казах, тези таблици на съответствие играят водеща роля при трансформация на данните, тъй като всеки един отчет в крайна сметка трябва да се появи като комбинация от факти и дименсии. И именно тези дименсии се образуват на база таблиците за съответствие, а с дефинираните в системата, които също са параметризируеми и са достъпни за потребителя, дефинирани логики на трансформация, се достига до крайния презентационен слой, който вече данните се появяват в такъв формат, какъвто е изискуем от регулатора. Знаем, че се прилагат много различни, все още са много различни форматите на докладване на различните части от регулаторната отчетност. Звучи като доста сложен процес, в който определено има нужда от помощ и екипи, които знаят какво правят. Ако мога да добавя още нещо, това е извън чисто технологичния процес, който описа Веси. След това тези отчети отиват в регулатор. Той има една предварителна фаза, когато пък се въвежда нова регулация, целият този анализ, който се прави предварително, той леко става скрит за финансовите институции. Те получават готовия продукт. Да. Когато се получи отчета, пак се отива към регулатора, но вече с готовия продукт и се правят анализи от гледна точка на верифициране, дали са изпълнени условията. Вече се сподели, че те по принцип са заложени вътре в самата технология, но тази комуникация много често финансовите институции отбягват. Да. И ние се явяваме тук в медиатора, така да кажем, между регулатора и финансовата институция с оглед на това да получат съответната оценка, как са се справили с съответния отчет, дали отговаря на изискването на регулатора и така нататък. Да. Може ли да погледнем по-конкретно към една конкретна регулация, така наречената АНА кредит, и защо тя е толкова важна за регулаторите? АНА кредит е отчетност, която беше въведена с регламент на Европейския съюз от 2016 година. Де-факто в продукция отчетността за АНА кредит стартира през 2018 година, като тя е задължителна за всички страни членки на еврозоната. Страни, които са в Европейския съюз, но не са членки на еврозоната, могат да се присъединят към регулацията по собствено желание, но страни в ситуацията, както в момента е в България и сме в зоната, чакалнята за еврозоната, е задължително да стартира процеса за внедряването.
за да още може, преди влизането в еврозоната. за да може да се проведат, тъй като самата отчетност е доста обхватна. Тя носи данни не само за основните направления, нали, данни за кредитна задлъжнялост, данни за кредитен риск и данни за кредитополучатели, съдлъжници, поръчители, трети страни, предоставящи обезпечения, но на база на тази отчетност може да се прави много сериозен мониторинг и съответно наблюдение на статистики и други параметри, на база на които Европейската комисия си извежда решения за промяна и въвеждане на нови или допълнения към съществуващи регламенти. Надявам се банките да са наясно с тези специфики и да се подготвят и те предварително, преди да влезем в еврозоната и да не бъдат изненадани от тези изисквания. Българската народна банка стартира този процес още 2023 година. 2024 година се проведе доста сериозно тестване, подготовка на файлове и така ние спокойно можем да кажем, че в Репко Експрес на база на проведените тестове на края на тази година, 2024 година, имаме пълна функционалност, покриваща всички изискуеми данни и сме готови за Хубаво е да го чуем, че сме готови за това. Да. Предстои същата регулация да влезе и за финансовите институции, т.е. не банковите институции. И за тях също пакета, доколкото се сещаме, е малко по-малък като обхват. Да, малко по-ограничен. Но същата тежест, предвид техните ресурси от гледна точка на хора и екипи, считаме, че ще представлява голяма трудност и за тях. Вероятно, да. А какво е линейност на данните и доколко е възможно те да бъдат проследени? И как на практика се случва това? Това е една много стара тема. Базелския комитет още 2013 година публикува един стандарт, който казва каква трябва да е последимостта на данните с оглед на това да се управляват рисковете в банката. Дълги години тя се отлагаше да се внедри, но в последно време вече се говори сериозно за нея и очакваме тази или следващата година да се изиска от институциите да работят по темата. Какво е последователност или линейност на данните? Това е, което Веси обясни. Процеса, който върви технологията от събирането на данните, след това тяхната трансформация и след това формирането на отчетите, да имаш ясна представа за последователността, откъде се е появила дадена дата и как е трансформирана, от колко... Дата като данна. Данна, да, точно така. Как се е трансформирала, от колко системи тя е била събрана, съответно има и разминавания, разбира се, и това трябва да се валидира. И след това, когато са готови отчетите, регулаторните органи ще проверят всяко едно поленце от регулаторния отчет, дали отговаря на това, което е налично в общата база. Тоест имат възможност да изискат такава проверка, защото чисто технически няма как да го направят. И ние в Rep Express сме направили наш такъв процес. Веси може да обясни повече. Да, всъщност всяка данна, която влиза в централизираното хранилище, за всяка данна се присвоява уникално ID, нали, идентификационен код, с който тя се проследява през целия си път до докладване на крайните данни към регулатора. На база на тая проследяемост могат също да бъдат, когато са констатирани грешки, те се констатират на някакъв по-ранен етап и на база на тъй наречената data lineage или линейност на данните е възможно да се листват, и ние го правим в нашата система, да се визуализират грешките, които не позволяват на дадена данна да стигне до крайните отчети
и на база на дейта логовете потребителят може да направи корекции или в основната система, или в допълнителната обработка в информационната система за отчетност, но тази функционалност осигурява пълната проследяемост на данните от входа при импорт до крайната точка за визуализация в даден отчет. И дава възможност да се коригира при неизправност. Дава възможност да се коригира, като има задължително дейталог на корекциите, какви са направени, кой го е направил. Да. Така и трябва. Тази година за първи път трябва да започне отчитане към НАП чрез така наречения стандартен одитен файл за данъчни цели. Кои са задължените юридически лица по тази отчетност? Как това ще се отрази върху тяхната дейност и в какви срокове трябва да действат? Така наречен SFT или стандартен одитен файл всъщност не е някаква наша презумица, нали, на местно ниво. Това си е файл, който е одобрен като стандарт. Има си определени, мисля, че над 1000 позиции, които могат да се докладват в този формат. Доколкото знам, Франция, Португалия, Унгария са държави, които вече са го въвели, Румъния също, са държави, които са го въвели в някаква частност на съответния формат. Ние също, България, НАП се е избрала определена част от показателите, които трябва да се докладват. Специфично е, нали, знаем, че в момента, ако искате да намерите финансовите отчети на дадена банка, вариантите са: отивате на сайта и търсите ни дебели PDF-чета, или в търговския регистър на някоя финансова институция. Идеята тук е, че ще се автоматизира целият пренос на данни и след това обработката в НАП ще бъде облегчена. Обхвата на данните, които за момента, нали, са обявени, защото ние в момента сме в един такъв леко пилотен период за НАП. Обхвата на данните е така наречената оборотна ведомост, отчет за продажби и покупки, отчета за транзакциите, плащанията на дружествата и финансовите дружества. Под изискванията попадат така наречените за 2026, тогава ще е реалния старт. Под обхвата на изискванията на регулацията попадат така наречените големи данъчни институции, т.е. до големите данъкоплатци, включително и финансовите институции, защото те си влизат в тази бройка по презумпция. Идеята е, че на всеки месец ще се докладва тази информация. В последствие ще има един обобщен годишен отчет и съответно НАП може да поиска при определени условия допълнителна информация. Сложността откъде идва? Сами разбирате, големите корпорации имат, както споменах пак, големи доста системи и така нататък. При банковите институции голяма част от данните са разделени между Core Banking системата и ERP системата. Това обединение, това равнение в последствие винаги създава казуси, но ние сме преминали вече през обработката на самия файл и твърдо може да гарантираме, че банките ще могат да разчитат на нас. За финал да ви попитам, говорим си банките, те са достатъчно големи, но има и по-малки финансови институции, стартъпи. Могат ли те, достъпни ли са за тях тези RegTech решения? Как могат да се възползват и те от това? Разбира се, както споменах, RegTech индустрията предполага наличието както на вече утвърдени големи играчи, така и на малки стартъп играчи. Затова и има разнообразие от ценообразуване и подход към клиентите. Имаме вариант софтуер за сервис, където не се налага да инвестират в хардуер и така нататък институциите. Има вариант с Pay as you go, т.е. само това, което си потребил, плащаш. Едно от нещата, които ние също сме заложили в нашето решение, е така наречената модуларност, т.е. има възможност клиент при нас да поиска само определен тип отчетност, без да се налага да взема целия софтуер, на кредит, например, както спомена Веси си, отделно модулче, което много лесно може да бъде предоставено на трета страна. И имаме опит да работим с много малки
финансови институции, кредитиращи институции в страната. Да, там оперативността не е през API-та, когато се обменят данните. Просто на файлов обмен се случват нещата, но го имаме това и много лесно може да бъде интегрирано и за по-малки институции. Радвам се да чуя, че сме подготвени в тази област, че има кой да помогне на финансовите организации да отговорят на всички тези предизвикателства. Благодаря ви за този разговор. С мен бяха Мердихан Исмаилов, вице-президент Финтех приложение и решение финансова вертикала в Сирма Груп, и Веселина Стойчева, директор отчетност и методология финансова вертикала в Сирма Груп. Благодаря ви. И ние благодарим.